Тихо, бабо. Сега 10 минути. Той не се притеснява. Да, той не се притеснява, защото се на средата на пътя. Какво се притеснява? Той не се притеснява, че и той може да пострада. Решава, че пътя. Ето тук. Кофите припълнени и всичко сега после върху тревата. Само излезе така на човека. Аз не знам като изгледаме от тук доколко е по-добре, обаче все пак някак се уж. Ама ние не можем тук горе, трябва на въртока ли пак? Да, пак трябва на въртока. Ето, блокче направиха. Не, то тук, защото е над кмета, под кмета и затова той бившия, но не можа да ги спре. И то не са един-два, или цял комплект. Не бе, те защото едното да въртяно там някакви фиси, всички розовото, дето е до хранителни стоки. Сега обаче от тук отпреди е бая голям... Не, отпреди е направо... Аз за друго се чудя. Всичко това, което се строи, една голяма част не е заето. И продължава да строи.